И разбира се, че се намира между двама изключително шармантни господа, но пък и много добри приятели. Дидак, какво ще му кажеш, Нев? Ще му кажа, му барна брадата, му взема късмета. Ти какво ще отговориш? Аз ще отговоря, че няма такъв късмет на света да им помогне. Добре, Кики, къде си машинка? Зад мен. Така, правим пикибан. Камък, ножица, хартия. Искам ти да отборяш този път. Ножи, камък, ножица, камък, ай пак. Камък, ножица, хартия. Едно, две, три. Явка, ти спори. Така, първо ще баннеме Мираж, да не го играем пак, примерно. Банваме Overpass. Ние да сме добри, няма да им баннем да с две, ама и приема Vertigo. Банваме Dust 2. Ние ви го оставихме. Разбираш какво играем? Инферно или не играем? Инферно. Инферно. Добре, играем Инферно. От дясната страна имаме отбора на Титаните. Аплодисменти и сам си пляскам. Давай! От лявата страна имаме отбора на Ластовичките с четворка, така че ви хвърлям към наши шарматни коментатори. Здравейте, здравейте обратно, драги зрители на Gplay TV. Ние сме тук и сме готови с моменти броени да се върнем в играта между Титаните и Ластовичките. До мен, аз съм Диги, до мен е Forsaken. И ще ви представим двамата тази последна игра. На този етап имаме една победа за малките крави от две игри. Две точки. И една победа на Ластовичките. И те имат две точки, две. Само Титаните са без точка за този момент. А всъщност, какви са тези точки за зрителите, които тук ще се включили в нашия стрим? Точките, значи сбора от всички точки ще решат кой е победителя. От всяка една игра. А кои са игрите, които ще играем? Fortnite, Minecraft и Project Cars. И FIFA. И FIFA. От всички тези игри заедно с CS ще съберем точки, като всеки един победител, отбор победител, ще печели по две точки при равенство една за двата отбора при загуба 0. И отборът с най-много точки ще има възможността, той ще прибере 5 монитора, Zoe XL 2411p, такъв помагам, защото е, е там за тази секунда, ето ги, ето се виждат. Ето ги но, добре, и наградите. Отборът на второ място ще получи 5 мишки, Rival 600, ако не се лъжа, да, и на трето място 5 големи пада. Като най-интересното е, че всички тези награди всъщност те дойдат за вас, зрителите, и всеки един от нашите участници, независимо дали по YouTube или в Twitch, ще намери начин да раздаде тази награда за вас. Така че, ако не сте ги последвали точно в този момент, може да последвате и победителите, и победените. Всички ще раздават награди. В крайна сметка, това се случва за вас. Точно така. Събират се в момента играчите и реално, като че ли стакнати отбор на Ластовичките има огромно предимство в момента. Всъщност, нека представим отново отборите. Forsaken, кой е отборът на Титаните? Титаните са... Добре, аз ще започна с отборът на Ластовичките, които спечелиха така доминантно миналата игра. Това са Corkscrew, Zinc, Mr. Jackpot, Яфорина и Готика 47. Отбора на Титаните е X-Letalis, D2D, Bankai, Nikicha и VixyG. И реално това е сблъсъкът, който сега предстои, имайки в предвид игрите, които изминаха и факта, че не двама, всъщност, трима от играчите на Ластовичките са играли по-така сериозно доста време в CSGO. Да, да, да. Шансовете им са доста стакнати. Занижени са шансовете, но винаги може да не изненадат. Нищо не е сигурно до последния момент. Така че ще видим как се представят. Предстои да видим. Добре, че тук любезният екип на Gplay ни помага с компютъра, защото когато се вдъхновим да говорим и въобще не обръщаме внимание какво се случва. Тук много хора влязат, какво става? Ботове, мотове? Тук ще играят 10 на 10 с по 5 бота или просто са решили да изравнят силите и да вкарат още 5-6 бота към по-слабия отбор. Дали ще имат нужда? Ботаром тук, да го бая го отнесе. Ботаром. Но да, извън тези награди, които сега могат да спечелят, които нашите участници ще спечелят за вас, всъщност всеки един от трите отбора записа по един анбоксинг вчера. И този анбоксинг, ти какво каза сега? Утре ще излезе видео. Утре ще излезе видеото в YouTube канала на Gplay TV.
всички най-популярното видео ще спечели един от коментарите отдолу ще спечели периферията, която е на самото видео. А реално видеото, видеото за коя периферия имаше SteelSeries Apex Pro, клавиатурата, страшно яка клавиатура. Много яка клавиатура, слушалките Arctis 7 и wireless мишката Rival 650 на SteelSeries, много добра. Та, от утре до сряда предаване ще имате възможност да гледате тези видеа и да коментирате и в предаването на Gplay TV ще изберем един победител. Реално, ако ви интересува програмата, ще споменахме някакви игри, но сега след CS-а ще направим по-дълга почивка за обяд, след която ще продължим с Fortnite. Fortnite, двойки. Q-Race 2v2. Ето, че играчите са готови и ето, че администраторите пуснаха сървърът и е време за последната игра на CSGO между отборът на Ластовичките и отборът на Титаните. Време е да се постреляме. Да видим какво ще направят Титаните. За момента са без точка. Банка я гледаме в момента. Кой ще вземе първия кил в играта? Токсички, обаче, Корк ще намери два кила много бързо. Върнат се два обратно, но явката ще намери... Яфорина ще намери още един като трети брой. Ники ще върне Ресто с глава Джакпот, на Яфо. Който затваря толкова много игри миналия път. От падна. Първите 11, сега затвори 7. Доста добре се справи мистер Джакпот в предната игра. Намира в момента алтернативен път, докато се координира заедно с съборниците си. Добра позиция има той. Хванаха тук един от играчите, докато скипаше да плантва. Никича няма да намери кил. И Готика ще вземе. MVP-то на рунда, Corkscrew. Взе доста добри килове. Тук обаче на Макс ни объркаха играчите с новите си никове, How to Plant Bomb и промо код Zinc. Мистер Джекпот, той така направи, завърши две игри с нож, така че доста добре си борави с ножа. Купиха си всъщност тук терористите, въпреки че паднаха. Корк ще намери бързо един кил с SMG. Ще намери тук обаче втори, не е рушен се той. Пада M-ка тук всъщност за Никича. Добра позиция той да я използва. Зинк намери VXG. Всъщност последен остава Никича. Опитва се да заколят, няма да успее. Тук сега Зинк. Гони го целият отбор с ножове, това са 3 кила и няма да успее, малък обаче квартия Яфорина ще го хване. Това си беше пълен зерг ръз, трима човека с ножове, скачи към теб за 40 хелт. Какво правиш? Щеше да е One Man Army, ако беше убил всички. Реално те му дадоха шанса. Да, имаше тази възможност все пак. Всичко е за чест и слава, както казахме. Отборът на Ластовичките определено е безспорният фаворит. И затова си позволяват малко повече да се забавляват като чели. Ако вземат пък, че загубят, ще бъде доста странно за тях. Може да са решили да донейтнат две точки на Титаните, да изравнят шанса всички отбори да почнат следващия рунд. Яфорина тук ще намери два бързи кила. Междувременно Никича го връща обратно. Джакпот на добра позиция. Доста добър смок тук виждаме обаче в сградата. Ще има ли начин през него да минат? Диди. Двама човека го чакат тук. Убива единия. Недостатъчно обаче. Дидо. И Летали ще падне последен. Готика ще намери и него. 3 на 0 е това за Ластовичките. Добре си с правят. С четворка. С четворка, да. Да акцентираме към четворката. Да. Лош естетически избор. Вярно, че сме вече почти към есента. Направо сме си есен вече. Обаче Лястовичките добре се справят. Агресивни животни. беше дигнат тук доста здраво и запален. Остана на 30 кръв. Няма и броня. Доста неприятна ситуация за него. Пада от гръзната. Мистер Джакпот.
Дидо ди взе доста граната тази вратка. Яфо намира тук в тунела, бързо пада трима банка, става последен, опита се да го заколят и него не успява да извади ножа си на време и Корк ще намери поредният нож за тази вратка. Тоест тази игра, втори на брой. Зинк убива мистър Джакпот в края на рунда. Да, да, да. Чуват се тука, сори брафлета в бекграунда, обаче не знам дали ще му бъде простено. Аз лично бих му ударил едно нощ, сега да се знае. Аз лично бих му върнал жеста за следващия рунд да почива, но... Предвид преимуществото на този отбор, могат преспокойно да играят четирима. Да видим сега, Яфо агресивно тръгва напред. Успява да намери една глава, Никича дори не можа да стрелне обратно. Хванат в крачка. Успява да намери втори тук, Яфо. Яфо доста добре, доста е наясно къде трябва да гледа. Гидо е последен, има добра позиция, но е на много малко хелт. Всяко едно ъгълче му е познат. Дали знаят къде е, чуваме тук викове ножка, за ножка, ножка в бекграунда. С това пистолет се обаче не успява да намери демиджа и ще бъде за клан Гидо отново. Яфорина намира ножът, дали да затваря това означава, тази врътка. Титаните ще са последни. А реално така изглежда, по всичко си лечи, че титаните ще започнат първата дисциплина с 0 точки. 5 на 0. Не, това е реално исторически погледнато, имайки предвид, че титаните доста така убедително паднаха от малките крави, а малките крави доста убедително паднаха от ластовиските, нали? Да, логиката да. Гласи, че още повече ще паднат, че отбора ще се ластовиските. Банка е убедително, обаче Русва и намира доста добър хил от началото. Два за него всъщност, Яво и мистър Джакпот. Мистър Джакпот обаче намира 2 кила с молотов и Корк Скрил намира Банкай в гръб с Дезерт. Няма какво да направи той, въпреки че толкова добре започна връзка за него. Мистър Джакпот определено знае кога да вхвърли граната, този кога молотов. Да се дали ще вземат една врътка изобщо? Банкай обаче взе снайпер и намира доста бърз скил с него. Би трябвало да вземат една врътка поне за публиката. Е, имайки пред как играят с тези ножове и отборът на ластовичките, мисля, че ще имат врътка, но като че това ще бъде. Всъщност Банкай играе главно PUBG, реално не е отделил много време в CS, затова може да има по-комфортно с оръжие като снайпер. Абсолютно. Тук ръшват контрите през смок и ще паднат доста бързо. Всъщност може би това е рунда, който имат пълен шанс да вземат. Абсолютно, 4 в 1. Таните. Само Корскрю остава тук, той има Дезерт и но Корскрю предната игра извади доста сериозен матч, така че не е за подценяване. Ще го намери тук Викси, един удар получава глава на Корскрю и 6 на 1. Все още в полза на ластовичките, но гладка въздух. Но имаме игра за публиката. Яфо. Да видим как ще подценира този път. Разделят се между двете бомби, стремително стандартно. Дали на Лонг ще намери нещо тук. Зинк скача само, не иска да се подава главата. Той е само на Дезерт всъщност, нямат много пари, като че ли в тази врътка. Викси намира един кил. Доста бърз глава върху Готика. Гидо е на интересна позиция сега. Да видим дали ще излезе нещо от нея. Много интересно, не поглежда надясно. Ще смени оръжието. Емка за Дидо. Има подкрепление. 5 на 2, всъщност това беше нещо като полуекорунт на ластовичките. Не им свърши много работа. Зинга ще намери един кил, но ще падне доста бързо и на тотално грешна позиция Корксрю ще трябва сам да влезе на четирима, като че ли може дори да предпочте да пази, но не, май ще отиде да се бие. Едно в 4. Мисля, че тази игра ще е доста бърза, преди как се случват нещата. Няма да намери дори един кил Викси, Банкай ще го затворят доста бързо. Нека видим и резултата междувременно. Той е 2 на 6 в полза все още на ластовичките, но Яфорина с 9 кила и 1 асист, Корскрю 8 кила и 0 асиста. Също тях топ 2-та играч са Никича,
който преди малко беше с нас. Абсолютно. На коментаторския пулт. 8 кила без асисти и дикци с 5 кила и без асисти също. Разпределили се доста, като че ли ще играят по-бавно този път врътката. Играчите на ластовичките няма да ръчват с ножки, както миналите пъти. Имат снайпери, имат брони, това е фул бай за тях. Като цяло всички в началото на играта почват супер агресивно, последствие се успокояват. Корк ще намери тук Банкай. Подаде се, той даже беше проверил ъгълът, но много неприятен тайминг. Или приятен, ако си Корк скрива. Айде! Скриват разни хора да ни плажат. Корка намира втори кил тук върху Дидоди. И трети върху Леталис. Почти да намери четвърти. Джакпот ще му вземе тази слава, но джакпота пада и сега остава битката на 10 хилд, само останал Корка. Но Дикси е пълен. Дали ще убие кокошката? На много лош късмет да убиеш кокошката. Май няма да убия кокошката. Успя да намери Корка, беше със снайпер, това беше много близко. Доста добър рефлекс на Викси. Знаят обаче къде е сега Викси. Чакат го като чели. И Яфо на ножка. Успя да намери Викси тук Яфо. Аз скочих малко надалече, намери и Готика. Реално едно в едно остават вече и Викси ще успее да изкара врътката. Едно в четири успя да ги обърне. MVP на рунда определено. И това е 6 на 3. Всъщност доста силен отпор. Абсолютно доста добре. Публиката дори полудява. Фенките на Викси се обаждат. Май трябва да си имаме един микрофон в публиката просто. Има проблем с гласните струни, това момиче. Да не се притесняваме. Яфо. UMP. Успя да намери той един играч, няма да се подаде втори път. Смолк или флаш. Флаш има само. Той ръшва сега, обаче на много лоша позиция. Твърде много терористи. Банка и Дидо ще издадат по един кил. И Б е отворен за тях. Корка сега ще се опита да направи нещо да ги спре, но той е сам по дезерт. Сам по дезерт. Звучи. Така е. Не знаеш на толкова има. Може и голе. Може да. Каква глава успява да намери. Защото не беше глава, но много близко до нея, на Дидо. Взима му и оръжието, което е толкова важно за него и дали ще намери, като плантат бомбата. Много добра позиция тук, Зинки, Корк, чистят всички. Екзекутори. 7 на 3. Полза на ластовичките. О, 7 на 3. Да, взеха рунд титаните, но... Няма, нищо не е късно. Играят много за позиция в момента. Бавят играта. Яфо на Мери Дидоди. Дидоди звучи като иди дойди. Иди дойди. Зинга стои и слуша всъщност тук. Опитва се да разбере къде са. 5 на 3. Натискат в момента от всякъде ластовичките. Зинга видя тук едни крака. Нямаше време да ги застреля обаче. Междувременно Банкай ще намери кил. С снайпер. Леталис също е с снайпер. Доста неудобно запушване. Няма да оцели тук първия стрел. Банкай също няма. Банка е намерил. Но успява да намери пистолет, той пада веднага след това обаче от Зинк. Готика мет на една граната и всичко остава в ръцете на Леталис, който е сам с снайпер. Едно в 3, 36 секунди, ако се опита да сложи бомбата. Може и да не се опитва. Успя да прибере поне бомбата. Нямаше време да стреля на той. Банка е килд enemy with wild flashbang. За момент реших, че е убил enemy с flashbang. Всъщност прави ли още 5 демидж там граната или някакъв? Ну да, Wild Flashbang. Не, с...
Да. 8 на 3 резултата в полза на Ластовичките. Ако всичко продължи по този начин, те ще победят с 4 точки. Таните за... ще останат 10 точка. Точно така. И 2 за малките крави, които в момента хапват. Те се върнат вече хапване. Те са тук зад нас. Някои хапнаха, други... Яко два бързи хила, въобще без да ги погледнем. Абсолютно. Няма това да се случи. Доминират, доминират. Отново самичко става Викси. 1-4, минали път го направи. Да видим как ще се постави този път. Веднага намира една глава. Не знаят още къде е. Чак сега го виждат. Няма не успя как... обаче да намери глави, който му трябва. Не може да стреля двама едновременно. Да видим какви пари имат сега. Всички имат броня, всички са по фул бай тук всъщност от терористите, от отборът на титаните. И чуваме стратегията им, но май проблемът е, че и противниците я чуват. Да, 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 да. Да видим как ще се представи тук сега. Също Готика абсолютно събичък пази, не успява той да намери никой. Бомбата все още е на земята. Япо обаче зад тях намира два бързи кила, а Корка ще фланкне също. Бомбата им е на земята. Останали само Викси и Дидо. Какъв им е шанс сега? Не успява Корк, да намерят кила. Намери Корка директно ги намира двама. Какво викаш преди малко, не може да ставаш по двама едновременно, а? Е, ако сме ли, не лежат в индианска нишка и ти да стреляш, ти ще ги вземеш всички. Десна три. Флашва... Яфа флашва Зинга. Банка отвори играта с 1 кил. Реално това е 5-4. Нищо не значи все още, разбира се. Но е... възможност... да видим ги до сега. Какво ще направи тук? Дават всичко от себе си, не са се предали. Не влизат безотговорно. Гидо е в перфектна позиция, намира само един кил обаче. Мистер Джакпот намери два преди това. Време три все още. Не. Не иска АВП-то, иска... Зим два за пътлака, обаче няма да направи тук много. Единствено Корка остава, едно в 3, вижда тук един, много е надалече с това MP9, няма начин да стреля толкова надалеч. И двете оръжия не са окей за далеч. Ще смени тук с Негев. Но не, ще си пълва все пак снайперчето. Много тела тук. Смохнате. Снайпер не е най-доброто оръжие за штурмуване. Мисля той патронът и Дикси ще го затвори. Деща 4. За титаните. Да, рунд поне за титаните. Тук още една игра преди да разменят. Може да не са силни на CS, може да са силни на маса. Всеки е различно. В различно е силен. Може да силни на Fortnite, може да силни на Minecraft. Да, абсолютно. Да видим как ще разпределят този рунд. Миналият започна доста добре с този отварящото на Банкай, но този път Зинг ще намери Банкай. Обратното. Втория патрон ще бъде миснат обаче, но Готика ще го покрие и ще намери глава. 5 на 3. Никича ще изрази нещата. Леталис. Рушът го в момента. Успява да намери той кила тук. Викси също успява да намери един. 2 на 2. Да видим Корк как ще изиграе това. Отново ръша той с снайпер. Миналия път мисна първия патрон. Но 8 хилто става и намира този път носкопа. Втория носкоп обаче опита, му избяга опита, и... Опита. Оп, то беше дали ще има, I am the one and only. Дали ще има нож. Мистер Джакпот. Мистер Джакпот се опита да намери пак ноза на Викси. Опита. Не се получи 10 на 5. Сменяме сега отборите. Ще отидат титаните като контртерористи. Лястовичката като терористи, ще видим какво ще стане. 10 на 5, доста добър отпор дадоха. Бият са мъжки, искат мониторите. Няма да се предадат. Аз искам да напомня на драгите ни зрители, че всъщност независимо какво се случи,
наградите, които за които играят в момента играчите, са за вас. И ще бъдат раздадени... Ръчват много бързо обаче от... тук. Всеки един стримарите един в техните... По техния начин, крака. В тяхно удобно време. Дали ще намери достатъчно да успява, държи той отново ножа! Няма да продължи, ще зареди тук P250-то си. Никича намира главата на Зинк. А Яфо е ръжен тук от трима, намира двама от тях. Падна. Нека видим последния тук Никича, на 18 остана. Едно в две, намери и готика, но на 18 хилят безбройният, много трудно. С USP. UPS е друго. UPS. Ууу, грешен за Войт тук избира. Искат да му вземат, може би отново ножа. Режичите се колят честно и почтено, но 18 хилят. Не беше спортсменско. Но... Излугаха го. Несериозна работа тука. Да, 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 да. Определено той пожела и той да се коли, обаче беше посрещнат от тромбола. Да видим сега как ще тръгне. Всъщност много интересна позиция този път. Като цяло, откакто са терористи, специално взят на бето. Зинк намира тук две помпи. Три помпи в глава! Какво прави Зинк? Взеха му ейса. Четири глави, мисля, че направи с помпа Зинк тук. Holy shit. Ей, той си показва, че си е добър в CS-а. Няма две мнения. Показва си и помпата без скин. Помпата без скин. И P250-то без скин. Време е... Реално добре ми се получи ръша преди малко. Нямаше никой да защитава би. Да видим този път как ще излезе. Банка е тук, няма броня обаче. На 63-8 през стената ще бъде убит. Никакъв шанс за него без броня срещу тези оръжия. Истината е, че P90-то не е от най-точните оръжия. Да видим как ще се получи сега. 3-3. Мистър Джакпот, знае къде да гледа, успя да намери летали. Доста добре, доста добре. Но Викси го връща веднага обратно. На много добра позиция, едно в едно, нека съм в едно. Ще бъде и от това банка и Викси успя да затворят срещу Готика. И това е шести рунд за титаните. Ще кажа танцорите. Да видим как ще тръгнат този път. Рушват мид като чели целият отбор. Всички... Качат напред, виждат отляво някакъв човек. Дидо ще намери обаче 3 кила тук. И отново Зинк дава глава на банка и с помпа. Добър трейд, достатъчно време за съотборниците на титаните да се репозиционират. Отново кил на Зинк. Добре му се получава на Зинк с тази помпа. Явно всички си са наговорили да играят само помпи. Само шотгън. Плантва Зинк. На малко са обаче и двамата. Един е на 26, другия на 13. От отборът на лястовичките дали ще намерят един изстрел им трябва само. Никича ще удари. Пада само, че на 25 той. Последен човек остава на бомбата. Да видим как ще го изиграе. Зинк е това, 26 хелт, намира една помпа, намира втора помпа. Едно с две завършва рунда Зинк. Явно Зинк е доста добър с помпа. Ако играеш и на компетите в игрите с помпа... Реално да кажем, че тук всичко е за фън. Хората се забавляват адски много. Абе не е само за фан, защото реално тези, които спечелят, ще дадат по-добри награди на своите зрители. Ами да, но... Има компетитивнес. Има, но ако е фул компетитив, няма да се позволят да играят помпа. Така че има го момента, в който е... Корка остава сам, едно за две.
Да видим дали ще повтори това, което Зинг направи. Намира първата глава. Корка срещу банкай. Помпа срещу помпа. Едно в едно. Бомбата не е заложена. На 2000 става тук корка. Два пъти беше оцелен той. Ще смокне. Не е обаче заложена още бомбата. Нищо не трябва да прави тук банкай, освен да държи. Чакай. Да видим как ще се получи. Все още не е. Успя да направи абсолютно същото. 2 кил на 2 хелт. Не можа дори да спрямо на тази ситуация. Не успя да пласира един изстрел. Много добре успя да се изиграе тук гранатата и да изненада. Всъщност се оказва, че Корка си е доста добър на CS. Всъщност се оказва, че той си играе реално редовно. И се оказва, че са трима играчи, които доста сериозно играят CS от отборът на лястовите. И скритото оръжие Мистер Джакпот. Който затваряше стрендове миналия път. Тук се тролят малко лястовичките. Зинк, майко, дискнейпа. Ще трябва да направим една павечка в предпоследния рунд, защото Зинга падна. Освен ако... Отново. Нека да завърши рунда. Направим една пауза, след като свърши рунда. Викси намира 2 кила доста бързо тук. Се талят заедно. Бомбата само остана, ще могат да обезвредят без проблеми. И след този рунд ще паузираме, за да може Зинк да се върне обратно в играта. Явно няма късмет Зинк днеска. Може би иска да върне скиновете. За да може да стреля. Още okay, по-добре. Може да е бомба. Още по-добре. Всъщност, реално това, което се случва, драги зрители, е, че явно има някаква програма, която на компютърът не може да отвори този файл. Та не, че се стича като хак, но ВАК не може да отвори даден конкретен файл, поради някаква причина няма правата да го направи и затова решава просто да тайм-аут на човека, който е на компютъра. И така и администраторите ни не можаха да разберат набързо, коя е точно тази програма. И трябва да се смени акаунта и да влезе наново. Да, но определено не е хак. Има някои човека отзад, които я гледат, пък и не е това целта на нашето събиране. И шансовете са нулеви да има хак. Шансовете са нулеви да има хак, но изглежда, че има ново решение. Лястовичките решиха, че искат да играят 4 в 5. Един по-малко. Всъщност те им трябват само 2 рунда, за да завършат победоносно. Това може би е шанс. Или пък не, излъгахме ви. Зинга успя да влезе обратно, като гледам дали си с неговия акаунт. Така че може би ще има скинове вече. Ще бъде щастлив Зинг. Ще има още по-добри помпи. Ето му тук брутализираното Jinx калашни го наричам. Аз Никича тук доста бързо вкарва 2 кила. Crossfire направиха. Никича тук буквално износи играта, след като успя да ги хване в уника и да спре рушат на лястовичките. Всъщност лястовичките не рушват, Майя. Те се спускат. Да. Стремглаво. Стремглаво. Свирепо. С помпи. Иска да скръси дистанцията. Оп, Негев. Видя ли какво остана? Представя си лястовичка с помпа е така. Или лястовичка с картечница. Това е една дронка такава. Идвай. Почва да стреля по тебе. Дали има вече тия дронка? Нека ви е мяфо. Ръшва напред. Целият отбор са тук. Няма много контртерористи, обаче в зоната. UMP. Ще намерят и Викси. И ще смени на по-доброто оръжие. Никича. Ще намери мистер Джакпот. Още един стрел тук. Глава по Яфорина. Силна врътка за втори пореден път от Никича. 3 на 3. Ритейк ситуация. Веднага след смолка обаче Зинк ще намери неговата глава. Банкай тук удря някакви добри стрела. Недостатъчно обаче. И матчпоинт всъщност за това за лястовичките 15 на 8. 15 на 8. Силно отпора дадоха като че ли този път титаните, но ще им е трудно. Показваме скиновете. Викси първа граната.
видим как ще се получи този път ръшът. Влиза Яко, но този път няма да намери киловете, които му трябват. Продължават те, джакпот. Тогава ще се ориентира правилно коя стреля. Не, излиза веднага, Леталис му намира главата, докато Вик си стреля отстрани. Страхотен кросфайер направих те. Може дали ще има тук сега, Дидо, вади дезерта. Не можа да заколи Зинг. 2 в 2, от 2 в 5, 2 в 2. Корка намери кил също. 2 в 1. Вик си срещу Корк. И това е главата, която Корк намира. 1 в 1 ситуацията. Втора поредна победа за лястовичките. 4 точки за лястовичките. В крайна сметка това ще бъде двойкина. Две победи на лястовичките. Отново припомням кои са отборите, които играят. Лястовичките, които вече водят с 4 точки заради двете победи, са Корскрю, Зинг, Мистер Джакпот, Яфорина и Готика. Малките крави, които имат място. Две точки, са No Thanks, Unkind One Baby, Вената, Хари и Heaven Ball. И на последно място стават титаните, които сега гледахме с Екселталис, Дироди, Банкай, Никича и Викси. Но имайте в предвид, че игрите продължават. Това беше само първата дисциплина, която беше 5-5. Драги зрители, сега ще направим една обедна почивка тук за прегладнявите ние. Но след половин час ще се върнем обратно с Fortnite 2 в 2 Kill Race. Kill Race.